Община Шумен стартира дейностите, необходими за предстоящ ремонт на паметник Създатели на българската държава. Заместник-кметът по култура и образование Найден Косев проведе първа работна среща с директора на реставрация в Министерството на културата. По инициатива на Община Шумен днеска проведохме една работна среща, която беше свързана с дейностите, които трябва да се извършат по паметника с национално значение Създатели на българската държава. Всички ние знаем, че той е търпял ремонтни дейности преди повече от 10 години и то в част от конструкцията си. Естествено, паметници от такъв характер се амортизират и се появяват съответни проблемни ситуации. Та именно разговора беше на тема обследване на конструкцията и съоръженията на паметника и последващи консервационни реставрационни дейности, които да бъдат предприети. Паметникът е бил доскоро на разпореждане на областният управител на област Шумен. Сега вече е общинска публична собственост, което няма пречка Община Шумен да кандидатства по някои от проектните програми на Министерството на културата, разбира се и за друго финансиране и за собствено финансиране, но паметникът е посещаем обект от много хора, интересен, той е свързан с историята, най-новата история на България, затова си мисля, трябва да се положат необходимите грижи и условията там да бъдат подобрени. Сега да започнем с порядъка. Предстои обследване и след това набелязване на реставрационните дейности, които трябва да бъдат извършени. За да бъде установено какво е състоянието на самата конструкция, на съоръженията около него, е необходимо да се направи пълно обследване на целият ансамбъл, за да могат да бъдат предприети онези действия, които са необходими. Втората част е самите консервационно-реставрационни дейности, паметника да бъде запазен в този си вид, в който е бил създаден и да бъде достъпен. Разбира се, в този период, в който ще бъде правено обследването и в периода, в който ще бъдат извършени тези ремонтни дейности, достъпът до съоръженията ще бъде невъзможен или ограничен, но той към този момент се намира в определена предаварийна ситуация, защото дори с бегъл поглед на конструкцията се виждат дефектите върху нея и е необходимо да бъдат предприети съответните действия. Аз се радвам, че Община Шумен имаше инициативата за тази работна среща. Що се касае до направлението, което аз ръководя, реставрация, могат да разчитат на подкрепата и на съдействието и на нашата експертиза, за да бъде направено в оперативен порядък и достатъчно добре и качествено. Кога ще започне обследването и на каква стойност ще бъде то? Какви средства са необходими? Преди повече от 15 години е правена проектна документация за извършване на обследването. Днес имах възможността да разгледам част от тези документи и да се запозная. Самите дейности са планирани към 2007-2008 година да струват повече от 100 000 лева. Периодът на обследването, самите доклади, самите дейности. Към този момент не мога да кажа каква би могла да бъде сумата, но тя при всички случаи няма да бъде по-различна от тази, която е била в онзи период. Дори може да бъде и по-висока, защото е минал един 15 годишен период на експлоатация на съоръжението. По една обща преценка на експертите в община Шумен, дейностите по ремонт не са толкова много, но са наложителни. Какво време ще бъде необходимо за обследване и след това за извършване на тези дейности? Тоест, имаме ли кратки срокове, в които това ще се случи или ще се проточи през годините? Обследването, когато е планирано през 2007 година, неговата продължителност е била от месец до два. Месец за самите дейности на терен и месец за изготвяне на окончателния доклад, което не е продължително като време. Може да се използва зимният период от време, когато потокът от хора е доста по-малък, отколкото пролетните и летните и есенните месеци. А според моята бегла преценка, която не може да се каже, че е професионална, без да имаме обследването, самите ремонтни дейности биха продължили няколко месеца. Така че самата конструкция на този паметник, след като бъде готов окончателния доклад от обследването, ще може да се каже какъв период от време ще бъдат тези дейности. Разбирам, че в момента едва ли имате тази информация, но ми е любопитно. А ще се работи по самите панели или по фигурите? Ще бъдат ли обследвани така и панели, и фигури, или само конструкция? Нека да бъде установено къде са дефектите, къде са най-големите дефекти. Местните хора казват, че в течение на годините се от
откъсвали части както от бетонната конструкция, така и от стоманената конструкция, падали са прожектори от самата композиция. Ние си спомняме тук в Шумен как се откъсна копитото на коня на Аспарух и беше заменено с неоригинален материал. Дълго време стоя в този така, не съвсем огледен вид. Може би конкретните срокове и конкретните дейности ще бъдат ясни едва след като бъде завършено това обследване. Нека специалистите, които са тясно профилирани в тази посока, се произнесат и с удоволствие ще говорим на тази тема тогава. Вашето мнение и впечатление и информация каква са? Опасен ли е паметника за посещение в момента? Към този момент не. Така или иначе поток от хора поради ситуацията в държавата е твърде малък. Общинският туристически център, в който бях днес, казва, че броят на посетителите е доста по-различен от предишните периоди и предишните години, но въпреки всичко летните периоди са свързани с по-голям туристически поток. Комисия предложих на Общинската администрация, инспектората на Министерство на културата да се произнесе върху тази част, дали паметника е в аварийно състояние, коя част от паметника, защото такива са функциите на инспектората и чак след това ние ще можем да говорим конкретно кога, как и защо ще бъде свършена цялата работа.